момента и специални благодарности да, да изкажем на екипа, който се грижи за това да се получи днес, може би, както някои от вас казаха, най-страхотната сватба. Надявам се наистина да е такава за вас, защото за нас е точно такава. Влади, Веско, Иво, Жоро, благодарим на всички вас. Направихте наистина празника ни специален, така че благодарим на вас.